Някои хора не им се става. Лежат си на парното. Може да се помисли даже, че са умрели. Само, че не са умрели. Мъркат. На очичките ли ти се ти бе гадина? Мързал такъв. Не искаш да ставаш ли? Котико. Кой хубаво ви крикрило, бе? Кой си ядосал? Добрата животинка? Няма да се нервиш, няма да се нервиш, няма. Ох, не, колко е дебел, бе. Много е дебел. Много си надебелял. Да.